Добро утро с посветил нас в 9 сутринта. 3519 са новите случаи на коронавирус у нас при направени 7934 PCR теста. Това означава, че 44% от направените тестове са се оказали положителни. Общо 5353 пациенти остават в болница, от които 288 са в интензивни отделения. От началото на епидемията 101770 са били заразени, но над 30300 души са се излекували, като 942 само за последното денонощие. Голям е броят на загубилите битката с болестта. 152 души са починали през последното денонощие. Това сочат данните на единния информационен портал. Най-много са новозаразените в София, 1163, следва Пловдив с 311 и Благоевград с 224 нови случая. Очаква се днес България официално да представи в Брюксел решението си за блокиране на началото на преговорите за присъединяване към Европейския съюз с Република Северна Македония. Това ще стане на видеоконферентната среща на министрите на европейските въпроси на страните от Европейския съюз. От Европейската комисия заявиха, че работят с София и Скопие за намиране на компромис. Министрите започват и серия от дебати, посветени на върховенството на закона във всички държави членки. Днес ще бъде разгледана ситуацията в 5 държави, избрани по азбучен ред, сред които и България. На този етап България не може да подкрепи преговорната рамка на Република Северна Македония за членство в Европейския съюз. Това заяви външният министър Екатерина Захариева в сутрешния блок на Българската национална телевизия. Тя обясни, че Скопие не е изпълнило условията, заложени в договора за приятелство. От опозицията обвиниха управляващите в дипломатически пропуск. Подробностите ще разберем от Николай Минков. Има риск България да изпадне в изолация заради позицията си спрямо Република Северна Македония, заяви депутатът от БСП Явор Божанков. Преговорният процес е воден от управляващите. И тук смятам има дипломатически пропуск, защото България не е давала сигнали, че има проблем в преговорния процес. Те се появиха изведнъж. Народните представители, дори председателя на външна комисия в парламента не беше информиран за тези проблеми. И сега България изглежда като държава, която блокира Северна Македония. На Запад не познават специфичните двустранни отношения. Затова България в момента е в сериозен риск да изпадне в изолация, тъй като изглежда като държава, която блокира Македония без аргументи. А аргументи има, те трябва да бъдат изчистени. Външният министър не се съгласи с опозицията. Тя обясни, че България многократно е поставила проблемите, но те не са били чути от Скопие. България изразяваше една и съща позиция. Тя е, че на този етап не би могла да одобри преговорната рамка. Българска дипломация не може да си позволи да води политика на очерняне на съседна държава, такава каквато, съжаление, виждаме, че се води от Скопие. Тя посочи трите задължителни условия, за да получи Скопие нашата подкрепа. Придържане към формулата за език от 99-та, после потвърдена 2017-та. Пътна карта за изпълнение на договора, която да се наблюдава в целия преговорен процес. И изричен текст, че няма да се поддържат под никаква форма претенции за македонско малцинство в България. Днес заседава съвета на Европейския съюз, на който трябва да се вземе решение дали Скопие ще започне преговори за членство в Евросъюза. А отвъд океана Джо Байден предупреди, че отказът на Доналд Тръмп и администрацията му да започнат процес по преход във властта създава риск от скок на смъртните случаи от COVID-19. Избраният за президент на САЩ подчерта, че неговият екип има нужда от време, за да изготви план за предоставяне на ваксини срещу вируса. Ако екипът на Тръмп продължава да не признава победата на демократа, Байден ще може да започне работа едва в края на месец януари. Забавянето от повече от месец може да коства стотици животи, каза още избраният за президент. Междувременно съветникът на Тръмп по националната сигурност Робърт О'Брайен призна победата на Байден и обеща професионален преход към администрацията на новия президент. Със 155 км в час ураганът от четвърта степен Йота удари Никарагуа. Стихията вече премина през Колумбия, където остави хиляди хора без домове, а местните власти съобщават, че на остров Сан Андреас е унищожена 98% от инфраструктурата. Йота идва с проливни дъждове и причинява свлачища и наводнения.
Прекъснати са транспортни връзки, на места е спряно и електричеството. Йота беше първият ураган от пета степен за този сезон, но отслабна, макар и малко, преди да достигне до сушата. Очаква се утре да засегне още държави в Централна Америка, включително и Мексико. Новините в развитие следете на сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение.